Здравей, Октавиан! Щастлива съм, че успяхме да организираме тази среща заедно да сме. Тази среща This meeting is е like като разговор между talk двама between two приятели, friends, two организатори по DCI системата на organizers DCI, that have been които излъчват streaming нивата, the levels of различните DCI and курсове на also DCI, participating as участват като translators, преводачи, като ученици, като coaches преподаватели and и също като students, хора, and also които people също са се who have their сблъсквали и own срещали с interests, някакви like things ситуации that в we живота си. Не само read проповядваме something, but we някакви also неща от have курсовете, но и practiced ги практикуваме след them това in в our нашия life. живот. So И за това имахме тази идея we thought an да idea to have a организираме meeting to подобна discuss среща, connected to the upcoming предварителна, level като за ниво one едно class of напреднало на DCI, DCI, how как to да turn превръщаме problems проблемите в into шедьовър, masterpieces, how to как, как да make създаваме шедьовъри от шедьовър проблемите like в event живота ни. of the problems that we have in our Така че life. So мисля, че е добра I think идея it's a ние good двамата idea да for me and поговорим you to talk как about ние успяваме да се how do справяме we с manage to проблемите в cope with живота ни, problems in our life, защото вече because we сме already organized организирали this този level курс, това ниво 4 преди years 4 ago. години, така че се And предполага да I сме suppose научили we have нещо от learned тогава до something сега и да back сме го then and to практикували. practice it right И now. се надявам, че So това ще е I hope полезно it за will be хората, useful които го for people гледат, who за да watch it, започнат да to използват practice нещата в it in their собствения own си lives and живот, to да be се вдъхновят, inspired ако if не they са haven't минали been to този this курс, level to come, да се because запишат на it's, него, I would say, защото аз life-changing бих казала, че това е theory and променяща also живота practice, how направо to look at практика your и problems система and за what to това do как with them. да гледаш What на do you think, проблемите. Octavian? Hi, Fatima, and Здравей, Златина, so много nice се радвам отново to да се meet срещнем again и on то по topics that тема, we all която ни е близка care и на about. двамата. So yeah, I И think да, мисля, че една one част part от мен, of може би и за теб е me, също така, maybe for you is the same, е, that че we ние came станахме to be организатори на organizers курсовете of по системата на DCI and DCI this system, and и stream all the levels организираме that we всички received from нива на DCI. DCI. Is that a И part of една част от me мен wants to иска да продължи keep да практикува, practicing да and прилага have a нещата, discipline да е and дисциплинирана, да организира organizing тези these обучения. За мен, trainings всъщност да for ги me it's организирам very тези helpful обучения, за мен е because много ценно, защото ме it keeps me държи in в contact темата, with the teachings, в контакт с because otherwise нещата, които we се can преподават. easily Защото get lost иначе in просто the живота ни problems поема и around можем да us. се загубим в And проблемите, it които ни seems възникват в in the last ежедневието. years that the И проблемите през problems последните they години, seem to multiply поне на мен ми изглежда, че from само се one year увеличават to another. година след I година. remember we И had си спомням, this когато за first първи път изкарах training, това advanced level ниво one, едно of напреднало, как да transforming превръщаме problems проблемите в into шедьовър. Ние masterpiece. преди 4 We had години it го 4 years имахме ago това ниво when и we тогава had беше the ситуацията COVID с COVID. situation. Така So again, че that това си was беше много also голям проблем за a много big хора, problem за for много many бизнеси. people, for many businesses. Имаше A много lot of хора, които people имаха сериозни had проблеми по това serious време. struggles in that time. И изглежда, че нищо не е случайно в този живот. И сега DCI ни казват, ето вижте, тази година ще организираме 4 курса. Първия курс е този, как да превръщаме проблемите в шедьовър. И мисля, че това е знак за нас да практикуваме на по-дълбоко ниво инструментите от системата на семената и да откриваме, как да кажа, малки бижута във всеки проблем, който срещаме в живота си. И за нас в Румъния този период е така доста напрегнат, не е лесен. Има много трудности и за бизнеса, дори хора, които са имали стабилен приход или стабилна работа до момента, в момента те започват да се притесняват, да се чудят какво ще се случи, какво ще ни сполети в следващите месеци, не само за следващата година, но дори следващите няколко месеца може да са проблем за някои хора. И мисля, че трябва да вземем предвид този контекст преди да се потопим в това ново обучение, което скоро ще започне.
за нас е страхотна възможност да можем да го практикуваме. Защото когато всичко е перфектно, лично аз съм склонен да ставам мързелив. Започвам да си мисля, окей, не съм толкова дисциплиниран, мога да забравя някои практики да ги правя. Наслаждавам си се така на живота малко повече от обичайното. И мисля, че ни трябва определено количество напрежение, проблеми, за да имаме дисциплина и да можем да израстваме като хора. Как е в България при вас положението тези дни? В България също е интересно. Който е минавал това ниво или е чел някои от книгите на Геше Майкъл Роуч, знаят, че когато нещо се случва в живота ти, в личните ти житейски ситуации или в бизнеса, ти започваш да го разглеждаш, примерно, да кажем, в живота на Октавиан, в живота на колегите, на родителите ти. То е нещо като вълна. Не е само при теб такава ситуацията, ами се случва и на близките ти. И все едно се разраства въпросната ситуация. И това, което каза ти за Румъния, мисля, че голяма част от хората в България имат същите проблеми. Хората се притесняват, вълнуват се какво ще се случи с кариерите им, работата им, или се притесняват дали ще успеят да запазят стандарта си на живот и начина, по който до момента са живяли. И да, тази несигурност винаги присъства, може би, и сега е добър момент да погледнем на проблемите от различна гледна точка. И си спомням, когато за първи път се организира това ниво през 2022 година, началото на 2022. След този курс аз всъщност бях бременна в 8 месец и естествено, докато си бременна, нали, не си много на себе си и малко ти е по-трудно да функционираш. Но може би вдъхновена точно от това ниво, един месец по-късно аз записах базовото ниво по системата на семената, след което много хора го изкараха това ниво. И аз го бях забравила това нещо, но сега, след като си връщах малко така назад, последните 4-5 години, си спомних, че всъщност точно след това ниво аз успях 8 месец бременна да запиша всичките записи за този курс, да обработя материалите и всъщност това си беше доста голямо събитие. И същото си мисля в живота ни, когато имаме трудни ситуации, когато не се чувстваме много на себе си, да кажем, ето, по-мързелив си, примерно, не работиш на същата скорост, на която нормално работиш. Точно в тези моменти ти трябва да се трансформираш и да си помислиш какво ново мога да направя, как мога да погледна ситуацията, в която се намирам от различна гледна точка, защото може би нямаше да го запиша, нали, това нещо 8 месец бременна, обаче точно тогава се случи. И даже доста естествено се получи. И сега аз като гледам видеята, си спомням в какъв период съм била и, и е много така добро сравнение между себе си, когато сме в по-трудни, по-сложни моменти, а не сме когато, нали, си лежиме и си казваш, аз това не мога да го направя, онова не мога. Разбира се, времето се променя и мисля, че всички така мислят, че всички трябва да измисляме някакви нови начини да си постигаме целите или нови начини да работим добри, дори да се справяме с проблемите си. Защото всеки има проблеми и за мен е вдъхновение да си помисля за
онзи момент в живота ми и да си помисля сега какво ново мога да направя. Естествено, тук също имаме проблеми с жонглирането между работа, семейство, деца, но това е нов тласък за да направим нещо ново. И аз съм много вдъхновена от това, което Геше Майкъл казва. Да, аз като разгледах инструментите, които имаме в това ниво, има три основни принципа за разрешаване на най-големите проблеми в живота. И обичайно това, което се случва е, примерно, имаме някакъв голям проблем. Те казват, че истинската еволюция в живота на човека обичайно започва с някакъв голям проблем, някакъв здравословен голям проблем. Защото когато имаш някакво голямо предизвикателство, голям проблем, примерно загубваш си работата или загубваш някой скъп за теб човек, и в този момент ти си абсолютно разтърсен и трябва да се опиташ да намериш различен начин да се справиш с този проблем. Старият ти начин на мислене виждаш, че няма как да работи, довел те до определен момент, обаче няма как да преминеш по-натам по същия начин. И единия от принципите в наръчника от основния е състрадание, да си мислиш, че всички имат проблеми, не само ти, нали, не можеш да си мислиш само за себе си, но ако малко погледнем извън себе си, ще видим, че всички имат такива предизвикателства, въпреки че не го показват, примерно. А, и външната криза е също. А, Навън е всичко супер ти изглежда, обаче човека вътре в себе си може да минава а, през нещо тежко. И другия принцип е реално ние трябва, единия принцип е, че трябва да се откажем от старото нещо. Второто нещо е състрадание, да погледнем, че има много хора, които минават през различни ситуации и може да не са същите като нашата, всеки си има различни проблеми. И последния е правилната гледна точка. Гледната точка да си спомним за химикалката. И да се изправяме срещу проблемите. Как се казва на английски? Война. Тази птицата, която забравих как на английски се казва, щрауса, птицата, която си заравя главата в пясъка. Забравих на английски как се казва, но става въпрос за щраус. Да не сме като щрауси всъщност. Защото понякога, когато не разбираме точно ситуацията, нямаме правилното разбиране, може да се държим точно като щрауси. Склонни сме да се държим точно като щрауси, заравяме си главата в пясъка, затваряме си очите, виждаме проблема, обаче си казваме, аз ако гледам в другата посока и достатъчно дълго го игнорирам този проблем, той някакси по магически начин просто ще изчезне. Обаче обичайно това не се случва. А, Проблемите даже се увеличават, ако ние не се опитаме да се справим с тях веднага.
Да, аз всъщност бях забравила за първите два от три начина за реакция, трите принципа. Но това, което си спомням и го намирам за много полезно, дори днес имах подобна проблемна ситуация, получих някакви потенциално лоши новини и реших веднага, че е лоша новина, започнах да се паникьосвам, не знаех какво да направя. Получих едно писмо, което не беше ясно точно какво се казва в него и започнах вече в главата си да си измислям някакви неща, какво може да е. И си казах, добре да е, всъщност то може да е каквото и да било, трябва все пак да проверя, да се обадя на някой човек, който е професионалист. И си казах, няма какво да се паникьосвам, ще го проверя и ще разбера за какво става въпрос. Защото когато някаква такава ситуация попаднеш на нея, ти някак си казваш, о, леле, не можеш да действаш, парализираш се един вид, не можеш да мислиш. И аз си казах, добре, ще го променя това и ще направя нещо друго. И час и половина по-късно, а, този човек, който му се обадих, ми се обади и каза, въобще никакъв проблем не е това, това е някаква супер лесна процедура, никакъв проблем не е. И аз си казах, окей, обаче ако примерно час и половина бях се притеснявала и да се чудя какво става. И всъщност в този курс има един инструмент, който казва, че някои от промените в живота ни са причинени от това, че ние си мислим, че нещо е проблем, без то изобщо да е проблем. Може да, може да не е нищо ново, но мисля, че е важно да кажем, че ние сме тези, които създаваме на първо място проблемите, които имаме, но също ние създаваме и проблемите, които дори нямаме, като си мислим, че това може да е проблем. Мислим си, че нещо може да е супер лоша ситуация, а пък то да не е. И много ми харесва Геше Майкъл как ни дава такива техники да не посаждаме ситуации, в които ние самите да си мислим, че нещо е проблем. Защото понякога проблема сме ние, че ние не го разглеждаме от различна гледна точка, че ние не се свързваме с правилния човек, с който трябва да се свържем. Така че това е едно нещо, което на мен много ми харесва, че Геше Майкъл Роуч ни дава техники как да не мислим, че имаме някакъв проблем. И то не е, нали, да си мислиш, че нямаш проблеми, само като си го помислиш и вече нямаш, ами просто ние намаляваме ситуациите, които ни притесняват по някакъв начин, стресират ни и примерно както аз се стресирах тази сутрин. Да, по отношение на тези ситуации, на мен ми харесва в този курс, в това ниво, че има много логични инструменти, с които може да се работи. Защото съм виждал във всичките лидери по света, много от тях. Геше Майкъл разказваше за шефа си, когато е бил в диамантения бизнес, че когато те са получавали някакви нови, такива лоши новини за компанията, шефът, лидерът, не е реагирал незабавно, въпреки че всички примерно се паникьосват, а е задавал въпроса. Той казвал, хайде да се уверим първо, че ситуацията е еди каква си. Давай да не се хвърляме и да бързаме, нали, в тези неща. И трите, това ги наричаме трите стъпки на на логиката на действия. Имаш, примерно, някакви инструменти, чрез които да анализираш всяка новина, да кажем, всеки вид новина, която получаваш. Имаш тези логически инструменти, за да можеш да разбереш истина ли е, не е ли истина, правилен ли е аргумента, не е ли правилен. И за мен това е много
полезно. И аз през последната година по-интензивно изучавах логичната страна на системата на семената и това много ми помогна, наистина. Защото а, в последно време имаше доста паника, доста фалшиви новини и като четеш някакви такива информации, естествено, нали, трябва да сме наясно какво се случва все пак около нас, обаче по-голямата част от нещата, които чуваме, не са особено точни, не са правилни. И логиката от тези инструменти ми даде възможност да остана така по-близо до истината, да направя истината мой приятел, а не да вярвам в някакви дезинформации и фалшиви новини и всякакви такива неща, които могат наистина да създадат паника, могат да те накарат да те е страх за бъдещето. И ако ние наистина следваме системата на семената, ако я прилагаме, бъдещето ще се погрижи само за себе си един вид. Тоест, бъдещето ще е това, което ние посяваме сега в настоящето си съзнателно. Докато говорихме, а, се сетих за една много хубава идея. Дали имаш проблем, да или не? Можеш ли да направиш нещо, да или не? Ако можеш, направи, ако не можеш, не се притеснявай и така. И за нивото, което започва този петък, е какво може да направиш, когато имаш проблем. И ако ти нямаш проблем, как да спреш да се притесняваш, как това да спреш да се притесняваш ти помага да имаш по-малко проблеми в бъдеще. Мисля, че най-важното нещо е първото нещо, хората, което ще научат хората е да спрем проблемите да идват в живота ни. И второто е да научим откъде идват проблемите. Защото понякога да седиш и да си казваш, о, аз имам едикъв си проблем с съпруга ми, с шефа ми и просто нищо да не правиш по въпроса, това води до допълнителни проблеми. И в това ниво, мисля, че за мен има три причини, поради които то е важно. Първото е, че ти разбираш откъде идват проблемите в живота ти. Второто е, че ти разбираш какво да правиш, когато вече имаш някаква проблемна ситуация. И третото е, че ти осъзнаваш как да не реагираш или ако реагираш една идея по-меко на проблемите, дори само това ти помага да се справиш с тях и да ги направиш а, по-малко в живота си. Така че мисля, че това е доста важно. Ти как мислиш и на какви хора би препоръчал да изкарат курса, да преминат това ниво? Мислиш ли, че това ниво е добро за хора, които се сблъскват с един и същи проблем вече много пъти през живота си? Да, всъщност в системата на семената, ако един проблем се връща отново и отново, това означава, че ти не си го разрешил. И дори в момента да си казваш, окей, аз съм си окей, добре съм си, няма проблем. Ако проблема се връща, това е знак, че не си го разрешил. И в това ниво, този курс, мисля, че той е много по-дълбоко от основните нива, защото да, ние сме наясно, че трябва да посеем семена, да оплевим старите лоши семена, така че да не се връщат същите проблеми. Но тук на това ниво чуваме радикалната идея, че дори хората, които практикуват системата на семената, дори за тях може да е леко страширащо какво се случва и че в някакъв момент просто семената не са достатъчно. Защото има ентропия, има закони на физиката, които казват, че всяка система, която е причинена от някакви причини, дори семената са нещо, което причинява неща, в някакъв момент този обект или тази система ще изчезнат, ще се дезинтегрират. И ние това не можем да го избегнем. И в това ниво ние имаме решението, имаме конвенционално решение, което е нещо, което всеки знае,
дори тези, които не са изучавали системата на семената, те имат конвенционални начини за справяне с проблема. Имаме и начин през семената за разрешаване на проблем. И имаме третото решение, което е решение базирано на пустотата на проблема. Така че това е решението, когато ние разбираме, че проблема не съществува и не е съществувал в миналото, няма да съществува в бъдещето сам по себе си. Това е дефиниция на пустотата. Проблема не съществува сам по себе си, отделно от нашите семена, които всъщност, благодарение на който ние го виждаме като проблем. И това решение може би по-трудно звучи в началото, когато го чуеш, но когато свикнеш с него, мисля, че може да е много полезно за прекъсване на големи цикли от проблеми. Проблеми, които се връщат отново и това ни е целта. Ние искаме да се отървем от проблемите, да не ги виждаме, да не се сблъскваме с тях отново и отново. И мисля, че всеки от нас, всички ние трябва да си мислим, да се замислим какви типове проблеми, какви проблеми всъщност срещаме, повтарящи се проблеми, такива, които отново и отново се сблъскваме с тях. И това ниво наистина те заставя да погледнеш дълбоко в ума си и да поправиш нещата. Да, докато говорихме, аз потърсих и видях за обратна връзка след нивото, което проведохме тогава, 2022 година, и си спомням за един познат, който беше на това ниво и после изкара курса за тя всъщност, която изкара за мечтите. Тя винаги е искала да има апартамент, обаче е имало проблем с финансите или съпруга и не е бил чак толкова вдъхновен за такова нещо. И след двете нива, като едното беше в началото на годината, а второто беше в края на годината, ниво 1 и ниво 2. И естествено тя си сбъдна мечтата, но трябваше да пребори някои проблеми, за да успее да го направи това. И това, което тя каза тогава след това, след като купиха апартамент, след това си купиха и място за лятото, където ходят всяко лято. Така че тя трансформира всъщност тези ресурси по някакъв начин, които нямаха в началото, благодарение на системата на семената и съзнанието, как да неутрализира проблемите. Реално тя успя да ги трансформира. И мисля, че това е нещо много вдъхновяващо, което исках да споделя с хората, които гледат сега. Мисля, че този курс ще бъде много, много полезен за мен. Лично той беше много полезен през 2022 година и живота ми се промени страшно много през тези 4 години. Последните супер бързо се задвижиха нещата. Мисля, че всеки ще намери това, което му е необходимо и всички румънци и българи, да, всички, които имат малки и големи проблеми, могат да се включат, да чуят тази система, която е на повече от 2000 години, но е много адекватна към модерния живот и към днешно време. Като аз също бих поканил хора, които може би те в момента нямат някакви големи проблеми и неприятности, но може би имат а, лек дори страх за бъдещето. Може би се притесняват или се паникьосват за това какво ще се случи в следващите месеци и години с всичко, което в момента се случва в света около нас. И мисля, че ако очакваш някакви проблеми в живота си, мисля, че трябва да практикуваш точно тази система, системата на семената. Защото първия път ти в началото се грижиш
за твоите проблеми, справяш се с тях, след това успяваш да се погрижиш за близките си около теб и следващото ниво е вече да очакваш какво може да се случи и да се справиш, да се погрижиш за него още преди да се е случило. И това е лидерско умение. И ако някой на някаква такава лидерска позиция в работата или в семейството си или в личен план, мисля, че това е добър курс. Има добри инструменти и практики, които могат да ти помогнат да създадеш безопасно място в себе си, с семейството ти, с колегите ти. Така че мисля, че това ниво, мисля, че времето му на провеждане е просто перфектно. Мисля, че точно в момента за този контекст, за ситуацията, в която се намираме в момента. И аз също обичам да уча заедно с другите, да споделям идеи, а, да установяваме, че може би не сме чак толкова различни и дори да ни се случват някакви различни неща в живота, като цяло си имаме някакви проблеми всички. И мисля, че това може да ни помогне на всички да станем по-емпатични към останалите, да ни помогне да сме по-наясно и да разширим съзнанието си, да не се фокусираме само върху самите себе си. Мисля, че това също е лидерско умение, така че аз с нетърпение го очаквам. За мен това е ниво и практики, които ме държат дисциплиниран. И за мен е важно да се поддържам в такова състояние на дисциплина. За мен също, така че надявам се да се видим всички ние на този курс. Пишете ми на мен, на Октавиан. Чакаме ви с нетърпение да се видим на нивото и да работим заедно. Да се срещнем на този курс. До скоро!